И в системите за стенографски образи имаме възможност да си измерим дистанции, без никакъв проблем, нали? Каквото искаме. Всичко е тъчскрин и става много бързо. Чуквайки обаче това вълшебно копче 3D, подбирайки специалния филтър за това, можем да избираме различни филтри. Да виждаме кожата, мускулите, скелетната система. Сега в момента ще оставя на това, че е по-трудно с една ръка да го управлявам. Виждате човешкото тяло. Можем да го завъртим във всички посоки, да го намалим, да го увеличим, да се насочим към зоната, която ще е област на наш интерес. Тук виждате изключително добре, се вижда артериалната система. Можем да изследваме всеки един клон артериален, който ни интересува, в зависимост от пациента или в зависимост от нуждите на това, което ние ще обясняваме и показваме на студенти по време на нашето упражнение. В клиничната работа, представете си нуждата от това, ние да знаем кой съд къде е, на какво отстояние от съседните органи, можем изключително точно бързо да го прецизираме, да го визуализираме, да го измерим като дистанция, като съотношение или да знаем дали имаме съдов вариатет или няма съответно.